Здравейте, това е видео номер 4 и относно всички вас. Какво предвидите? Това, че искам да ви благодаря на всички вас, които гледате моите клипове, които продължавате да ги гледате, които се абонирахте за моя канал, които ми изпращате съобщения, които ми давахте идеи, които гласувахте за моите видео, които коментирахте и всичко това искам да ви кажа, че ме направи страшно щастлива и просто не мога да опиша радостта си. И да, искам да ви благодаря страшно много и искам да ви уведомя да знаете, че точно вие, първите хора, които започнахте да гледате клиповете ми, вие ми вдъхнахте кураж да продължа да правя клипове, защото да си призная честно, от началото не мислех, че ще излезе нещо. В смисъл, постоянно мислех, че колкото да правя видео, няма да има кой да ги гледа, но все пак оказа се, че има кой да ги гледа и искам да ви благодаря страшно много, защото, да, това е. Искам да благодаря на един човек, специални благодарности към Дани Маринов, защото той беше първият човек, който ми писа, който ми даде идея и който хареса видеотата ми. Видеотата ми. Да, искам да ви благодаря и очаквайте видео номер 3,2 и видео номер 5. Благодаря ви, че гледахте това видео. До скоро!